Човек, сучера ми е насрано. Що се смееш те? Не се страх от кисянец. Да, знам. Той ти настрана. Много забавно снимане на нещата на хората. Де са кърпичките? Палихте ли ги? Майката човек! Пред гълба се мърдяри. Право се така. Са го тръскали човек, не бе! Пах ти от сега гледа! Ясъчка! Пасва на Кенза. Ими дай мене на Кензаха. Пах ти човек! Така, ама то беше някакво по-сухичко. Мен случаja ми накензаха малко. Тука. Кристиянец е много готино. Не е смешно. Да, прав си, направо трябва да попика. Сега спогледни го от добрата страна, просто сети да ти беше на случайно. Никой да ни отцапа нещо. Чакай малко, това не пее разето е горе. Чай. Добре, защо не го избързах докато беше Не искахме да го видиш. Да, много интересно, сега не мога да Видяхме смия. всичко, човек. Преди колко време всичко го видяхме? 10 минути преди да дойдеш. Право е, кора е фанало. Си гадно гъв, човек. Коми, такова да го видим. Много такова, той е отвътре от Кенза. Вънка е отвътре. Набавя ли Кенза е майка ви мръсна, бъвне. Бяха чувствата официантам. Върнах се щастлив и... Ай с тя снима пък ти, бе. Може да има в тюб кесия, но сложи малко едно, да го представиш за боя. Лавин си смеят, аз смеят букс. Не може вече. Гледаш ли през дупката на камера? Що няма дупка? Те изглеждат. Гледаш оттам. Къде сега си имаме една друга изненада да ти покажем. И апарата ли насран? Не. Кое? Нищо не насрам, другата изненада е. Всяк дръж снимай. Стинахме са голи. Моля цяла да виж. Чик, арте. Да, насраните ми работи. Кажи на камерата. Иде покажа човек на твито. Аз бил го изчистил докато още прясно не е... Ма ние не го видяхме прасно, бе. Да. Преди 10 максимум. Било е вътре в ръкава. Било е, освен от тази страна, от другата. Човек, извиняй, виж. Човек, не сме го видяли толкова рано, че... Аз продължих да го изчистим, а Велико каза не. Ай, пеля! Банса. Бяха чувствата официанта. Един кестен. И тук е разгубих. И тук има кестен кестенец. Бяхна в вода. Аз ги плюх. Ще да оцеля някой между другото.
Кое едно е? То не е да не чути стената. О, еги там, еги там. Чакай, май те нацелят. Еги там, мезенце, мезенце. Виж. Е, по-боли ме гъл. А, его да. Той е кукутка. Това е разликата. Едното е по-голямо и е сиво и е грозно. Всичките са грозни. Кутката, мама. Там ли? Да. И седи там, бе, мама мушната. Искам да падне умрял гол. Да, снем. Сега си свърши гълба, вижда ли са? Вижда се, да. Ах, майко. То падна водата сега. То вчера спряхме пак при това. Четири кеса, ех там малко ще падне.